Костас Бейкари, намира се на 265 Елзмир Роуд. В сладкарницата сме и можете да видите различни видове баница с сирене, с панак, баклава, кадаиф, тулумбички, сладки, ето таралешки, кафе и бисквити, хляб, пити, позунак, кравайчета, кремове, пасти, еклери. И сега след малко ще видите един дисплей с торти, които можете да поръчате по телефона или на място за вашето тържество, за рожденият ви ден, за кръщане, за сватби или по друг повод. Всички продукти са много приясни. Заповядайте в Костас Бейкари.